Ейте, приятели! Ето ни нас! Ето гледай тук, но не се гледа. Няма значение. Днес аз и най-добрата ми приятелка Сена ще правим видео в Roblox, както така ви казвам. Сега влизаме в Roblox. Да, Чакай, че аз съм вече там. добре, тя е там, сега ще се свържем. Чакай аз да влизам. Ти ли имаш такова? Да, излизам и не знам защо. Аз нямам това, съм сестра ми. Ще играеме, чуди се. Чакай нещо да излезе. Еми хора, влизаме сега. Чакай да... Майко, да бих. Ако искаш ела да седнем някъде, тук е по-светличко. Откъде да знам къде? Къде не е? Тук е по-светло, така донеси този стол. Ето излезем, че ти си на линия. Добре, хайде, седни. Ти нещо забрави. О. Лъжа, бе, ти. Добре, им хора, ето я Сена. Там много плосови. Ари. Ми хора, влизаме. Хайде, свържи се. Чакай да се свържа. Чакай да влизаме в Roblox, че ми полудя телефон. Ако не знаете нищо. Аз няма да седна. Добре, седни. Да. Да. Добре, не може ли да седнеш на този стол? Добре, може да. Хайде, влез, аз ще го взема, защото играчки. Ти влез, аз ще го взема. Хора, чакаме Асена. Да си в Roblox, не те знам. Добре, хайде, дай ми покана. Състезанието ли? Да, състезание ще Това правим. не е състезание, просто е забавно. Да минаваме нива. Идваш ли? Тук те гледа. Ето. Ето ни хора, нас истинските лица. Ето я и Асена. Тя се казва Асена. Просто я написахме както да е. Ето хората те гледат в момента. Ето това е тя, това тази. Тук съм аз, ето я и Асена. Да си взема едно меченце, ето за. Аз да си го взема. Добре, хайде да минаваме нивата. Аз минавам. Леко е яко тук, бе. Да. Идваш ли? Да, умрях почти. Опа! Щеше да паднеш, нали? И аз, да. Добре, идваш ли заедно да тръгнем? Да, ходи, бе. Ама тук падат стълбите, май. Ето я Асена, ето я айде. Ходи. Тук трябва да скача. Не трябва да скачаме. Аз си ходя. Ето те, айде. Ходи просто напред. Чакай малко да се покажем. Добре, ето ни. Ето, вижте ни хора. Аз истинските. Ето и Асена играе. Ето в телефона. Тя е на същото ниво. Падна. Добре. Така им да се гледаме, ам да играем. Хайде. Идваш ли? Тук ли? Ева, айде. Чакай малко да угаса камера. Айде. Къде е? На там, айде. Да. Тук скочва. Тя не умрях. На тук? Какво е това? Ето я нея с жълтата телефона. Спокойно, няма да се включи. Айде, бе, ще се гръбна вече, да знаеш. Айде. Чакай, ма. Ето сега. Айде да чакам те. Ето, бе, сега, бе, брат. Мърда. Излезе напрот играта. Не. Да, бе. Еко не правя. Влизам. Може да съм тук. Хора, излизаме и играем друга игра. Аз ли? Ти играем Броген, аз излизам. Къде Хикса, бе? Хикс нема, това има. Това е тъп. Супер. Сега ще избера ня. Искаме тази. Тази е много готина. Айде, идвай. Добре, и натисни върху мен. Аз влизам да играя. Влакчета. Яко.
Хора, това видео ще казва, аз и Асена играем Roblox за 20 минути, за 30 минути. 30! Еми да, идваш ли? Ето натисни върху мен. Аз съм тук. Добре, идваш ли? Аз отдавна играя. Където отивам аз и ти идваш, чули? Аз Хора, ти знаеш, че имам 30 приемам. Roblox. Да. Имам много Roblox. Обичам да играя Roblox, но не се включваме с сестра ми много. Хора, знаете защо казвам? Чакайте да се покажем докато отваря. Ето ни. Покажа, нека да покажа да ви Стане знам. се. Да. Ето те там. Къде си? Къде си? Ето те. Къде? Аз качам. Чакай, идвам. Ето те. Къде си го? Ето я. Хора, ето ние. Чакай. Какво става, яй? Ела аз където ходя аз и ти идвай. Ела с мен, айде. Количките ли бе? Не, ще се водим в това. Количките. Къде? Айде, идваш ли? Ето я па, яй. Чакай. Яй. Айде, аз карам. Моля, айде. Опа! Умрях почти. Излизай, ще вземем друга кола. Ще си вземаме и две. Айде. Идвай. Чакай. Давай, ходи. Много е силно, папо, леко трябва. Леко, идваш ли? Чакай, че нещо става, бе. Аз се обурках. Става, бе. Тиха не. Чакай, нещо, хора. Стана, много става. Играта просто става клут-кулулут. Не показваме ли се въобще? Те гледат ли? What the hell? Натисни no. Чакай, че не може той я защото... Какво стана сега? Нещо стара. Умри. Просто слезни, падни, умри. Излезни от играта. Нямам коса! Ще се убия. What? Не знам какво става. Уби се и се съзлезе. Ама не знам. Излезни пак, влезни. Много мразя. Хора, много нещо в играта не ни върви. Аз се не излезни. Излезнах от така. Хора, между другото, нещо стана и затова се забавихме. Винаги става това, винаги. Нещо стана. И винаги става за мен това. Все нещо става в игрите. Направо идваш ли Асена? Тя идва, чакайте да го покажа. Ние влизаме. Хайде, натискай. Натискам, не. Просто подява. Ето, излезна ми, приемам. Сега ще те търся. Търсиме просто. Роси се къпе. Ето те е там. Ето Чакай, те. че скачам и гъмчва. Ето ме скочвам като по. Ето те. Айде, идвай по мене. Ще будя телефона. Ще пръчна като фона. Това не го чува. Качваш се в колата ми зад мен. Айде, аз карам. Качвай се, айде. Айде. Само сега около мрежете. Майко! Качвам се. На мен си коли. Майко, виж какво направих аз? Идвам. Чакай се. Ела по-добре на това на влаковете. Да. Чакай, че нещо става. What? Виж. Сега става. Ето я. Кокошка бях видяли? Да. По-добре, ако искаш да играем Брокхен. Да. Айде, излизам. Добро Добро утро. Ние се качваме в YouTube канал и играем Roblox. Екранно снимане пусна. Току-що дойде нашата приятелка. Тя се измри. Тя е сестра. Еми да, хора, сега играем Брокхевен. Ето. Ти натискай върху мен. Абе, добре бе, брат. Просто ми кажи. Еми, сега хора за малко слагаме пауза.
Еми хора, току-що дойде една наша приятелка и тя ще играе Brookhaven. Чакай да се покажем. Тя знае, че в YouTube канала ще се качваме хавлия на главата, защото са ми току-що. Да. Ето я бак нея. Сега и тя ще се включи. Тя е с черна косичка. Чакай. Ето мене. Ето те. Ти си. Ето я слизам. Какво става? Ти си прироска. Роса, бе съм завидна. Верно. Да, бе съм лепидна върху кошки. Еми, който? Ето бе, аз съм скриле, мой. Аз красива ли съм? Аз красива. Коя? Аз? Верно. Аз красива ли съм? Добре, ето готова съм. Аз съм красива, нали? Добре си. Аз съм много грозна, знам. Не. Добре, сега че крадем. Сега се направете малки, за да крадем парите на хората. Малки? Да, се направи. Ето мене пред Росица съм. Добре, ето това е Росица, току-що момичето, където влезна. Ето това е Асена, с нея къде минавахме нивата. Асена, направи се малка. Ето тук, чакай да те направя. Аз не знам какво да правя. Тук ли? Не. Ето тук. Чакай. Просто така. Поправи го, айде. Да. Добре. Натискай минус. Не можеш повече. Айде. Сега Колко съм малка. чакайте да си пускам светлините, защото ич не гледам. Пуснах си светлините. Добре, къде отиваме сега? Сега Сена ще купя една кола, вие се качвате. Той шок ме нервява. Много голема кола. Нищо. Чакай да се качвам. Чакай. Качахте ли се? Да. Аз не, чакай. Аз се качих от предната седалка. Много е голема. Идвате ли? Кой е? Аз съм в предната седалка. Добре. Аз съм в предната седалка. Добре. Много е голяма тази кола, бе. Да. Добре, първо ще крадем тук парите. Вижте, вие взимайте си чували и отиваме да крадем пари. Идвате ли? Абе, чакай, че да... Шоколад. Идвате на тази къща. Това шок ме нервява. Ето Джесли чувал. Добре, идвате ли? Айде. Асена, ладе, само ми писна от теб. Айде, качвай се по мене. Защото ти направо не знаеш къде да отиваш. Гледай. Асена, пускам те. Кой идва по мене? По мене. Роси, аз се качвам. Кой идва по мене? По мене. Чувала си взех. Това ли бе? А как да... Кафявото. Не. Това. Да. Ето сега натискате чувала така. Ето виж. Е така. И сте влезнете. Някой дойде, скачайте. Аз умрях. И аз умрях. Да, аз съм тук. Ти къде си? Чакайте, и аз идвам. Ето и аз съм Аз там. умрях. И аз съм там. Ще ходим на друга къща. Добре. Ето. Боби, какво прави това соклет? Не знам. Хора, по-добре да не крадем пари, защото... Айде бъдем големи. Вижте, че да, аз се правя голема. Ето. Росица. Добре, айде сега си купувам кола. Добре, ти ли ще купуваш или аз? Няма значение. Ели. Гледа какво взе. Еми това. Чакай. Чакай. Росица! Ама аз не мога да се направя голема. Ей! Не ме интересува. Къде си бе? Това На ти колата. Айде. Леле, каква хубава кола. Верно ми ще работи. Маме, ти си легнала до... Ето време голема. Това е. Брат, ето те за мене. Защо съм тук? Добре, ще качам, чакай. Ето те, айде. Чакайте! Ама айде да ти си в колата. Заба, чакайте, че...
Сега ще взимаме и това. Ще си купя къща. Добре. И аз Ако не там да отивам да си купим апартаменти. всички бе, брат. Буду. Не, аз мисля къща. Да, не? Ще си купим надалеч. Добре. Гледай, светлини имам, бро. Да. Това е вече. Надалеч в гората да си купим. Това е направо Не в гората. реален Да. живот. Майко. Много е хубава колата. Да. Аз я видях, просто направо си я купих. Това има свети, бе. На Roblox е. Хей. Много ме кефи. Да. Много е яка. Къде отиваме? Да си купиме къщи. Ама къде? Нататък. Там, ето тук. Знам. Не, тук не си имаме всъщност с Роси. Кажи. И така, както казахме, за 30 минути ще Аз отивам. правим видеото, а ще си купуваме тук. Ама Роси, аз там. Аз отивам там. Аз натиснах вече, Росица. Аз отивам тук. Лейте. Добре. Аз съм тук. Няма да ти дам. Аз съм тук отпред. Аз си купувам, търся. На жанца. Аз ще си купя магазин. Хора, не мога. Не ти дам. Гади го кафе да си пена да високи ергена. Ми да, хора, продължаваме. Роси. Не, пата Не. Добре, ще чакаме, Роси. Добре, аз си купих магазин. Тук няма да ти дава басейна. Колко пъти да ти казвам? Аз чух ли моето Аз не те чух. Ей, главата ти не чух. Ето го моята къща. Купи си е тук. Тук на главата ми мерси много. Но. Не, тук си купи. Гледаш ли Roblox? Да. Хора, чакайте, ето е Асена. Тя се купува къща, тъй като не може да си купи едно момиченце. И аз сега ще си купа. Ама не знам каква. Ето, избери си къща. И си я затвори. Добре, ще изберете една кафя. Това не те видиш. Хора, пускам камерата да не видят малко. Здрасти. Асена! Да. Добре. Аз ще си купя дом. Ето я Ти нея. може да дойдете на гости, Борислав. Да, аз съм в кафене. Ето я и нея, тя игра. Чакайте да покажем. Ето и Асена. Мога ли тази да си взема? Аз ти влезна. Ето, това е... О, кафе, айде, може да ми готвиш нещо. Вау! Чакайте, защото... Не, крупната се! Идвате ли? Кой е пред магазина? Да, дойдох. Аз идвам, къде си? На глава. Може да ми готвиш. Пред магазина, да. Не мога да готвя, само да продавам. Ето те бо. Пълничка, такива има геврек, филика, такива кекшче. И понички виждам. Да. А тук какво е? Къде? Ама не ми идвай в магазина, че те убия. Добре. Асена, седете, ама... Ей, той има нещо... Ама той тук е втори етаж. Ама ти имаш спална. Аз Роси убивам. Добре, извинявай, повече И няма. двамата ви убивам. Аз отивам. Ама Асена, де? Прозорец. Асена, седете всички долу, аз гоня един малък. Добре, извинявай. Абе, това е моя! Твоя ли? Да! Ама... Ти гониш. Ти гони! Добре, Асена седи при това. Аз съм седнал. Седни тук. Ами нека да на друга маса. Кофе, бе. Добре, кой какво иска? Може да дойде тук да се избера. Да. Мами. Аз няма да я ограбя. Искам. Чакай да видя какво има друго тук. Тук е хладно. Планета имаше. Леле, признате някой. Къде? Ето тук с пушка. Кой? О, не да ме греша 61. 60. Купи, дай. Убих я.
Тебе ли? Не. Аз убих не. Добре, Дай ми една поничка. добре, чакай 1 евро. 1 евро. 1 евро. Чакай да ти дам поничката. Ай ти ядеш. Чакай, че ти дам друг. Ти па ядеш, що ядеш на сестра ми я поничка? Те ти поничката гушнахя. Може да взимам? Да, чакай, аз ще ти я дам. Готов. Благодаря. А Сена, какво искаш? Колко да ти дам? Едно такова, едно пара. Добре, сега ще ти дам. Ето. Чакай. Къде си? Натисни върху мене. Готово. Не, Може да ме те направите сега вече ми ги даде. Благодаря. Просто не мога. Просто аз ще ти направя голе. Аз Сена никого не чакам вече. Спокой. О, много е вкусно. Добре, дава ми торти. И... Торти! Да. Добре, аз си отивам, защото Продарявам ти една торта. часът е 9, отивам да се провлека. Може ли горе да се провлека? Да. Кой идва, бе? Не знам, затварям магазина. Тая! Нали тя е... Ама аз я убих и не може да видя. Да. Може ли да се облека? Някъде влезнах, бе. Къде? Правил съм. Не знам. Чакай, Хора, е спалната, бе. вече 21 минута минаха. Още малко става 30 минути и гасиме видео. 30 минути до главата. Здрасти. Ама хора, Няма да що ми е се- така въобще? Защото ти главата ти е толкова стъпа и... Защото своята глава е Значи, толкова ама- обаче, направо да не ти кажа. Панар. Добре, сега ще се Убия провлека. вече, бе, както каза. Искам само прическата ще сменя, друг не. Не искам тая. О, няма, но Хъв. ще взема, ще се пне. Отварям, който иска да излиза. Аз няма да излизам, защото ще скупа. Хайде! Аз искам една торта. Торта, добре, хайде. Дай ми я. Чакай. Чакай да ти дам. Първо ми дай парите. Да, чакай. Дай ми тортата и ще ти дам някакви пари. Чакай да вземам пари. Аз не мога да Добре, взема хайде, пари. зайби, на. Чакай, ще превия. Хайде, натисни за ми тортата. What the heck. Чакай, брат. Чакай. Къщата ми иска да гори. Защо? Не. Да я взимат. Не да гори. Не, хич не. Може някой иска да... Кой остави тортата си Аз тук, искам бе? да гориш. На масата пускам торта, който иска да се Не. Чакай, не мога да... Продавам и сандвичи. Давам на всички. Не. Аз проблема. Добре, чакай. Какво имате? Може да си купа. Айде вече да забия това телефон. Да, бори това. Чакайте, сега ще ви дам на всички по сандвичи, защото продавам. Добре. Ето, продавам и сладолети. Добре, дай ми един сандвич и после ще си купа. Добре, сандвич, чакай. Чакайте. Не една торта, взема един сандвич. Добре. Той... Ето ти в чиниката. Дай. Чакай. Готов. Благодаря. Ето ти пари. Благодаря. Взех ги. Ето ги, взех Ти ги. ми даваш на мене. Аз си взех парички за това. Добре, продавам Ice Green. Айде си го и. Дай. Дай ми да. Казах ти ме дай. Ядох. Плати ми. Продавам и пица. Аз знам да си ти взела. Ей, ти не знаеш по тебе. Ето.
Продавам и пуканки. Нали? Аз искам да взема пуканки, моля те. Пуканки, добре, давам ти Може ли ти пуканки. ходок? Ходок, да, ето. Благодаря. Колко да ти дам? Чакай малко. Чухте ли това? Да. Сладолет. Ей, моите са да я продават! Не, моите затворена ли? Чакай. Моите затворена ли е? Да, затворена. Роси! Да. Ето ти ходок. Айде, дай. Чакай, гушнах го. Абе, моята да се отворена, ще се пребия вече. Чакай да те фана. Деде? Не може да я хванеш никой. Тебе? Айде, готов. Благодаря. Колко пари? Ето. Ника едно. Бра! Такова, мерси. Thank you. О, много хубав. Леле! Хора, още 5 минути гасим видеото. Хора, аз не играя. Да, днес стана с телефона на сцена. Леле, много е вкусен, честно. Аз не мога да. Сега тук... Пуканки, кой искаше? Аз искам, но не мога. Добре, може ли нещо да запием? Другото видео няма да участвам. Направо много мразя да... Какво искате? Какво имате? Ice Green, пица, хот-дог, за пиене, кола. Само кола, има ли нещо друго? Не знам, чакайте. Не, ама има, Ама, да. Ваде, продаваме и от розовите такива сарсини, бе. Смути. Два розови смутита. Добре, може ли един розов смути? Да, Колко е той? ето, продаваме го безплатно, не знам. Благодаря. Ама аз ще плащам, моля. Добре, Айде, том сте решили, то реши. плаща. Роси дойде. Само да ми... Плащах, нали? Да, ето ги пари. Чакайте да ви го дам. Готов. Благодаря. О, и ягодов. Няма да пробвам никога. Колко сте на минути? Още 3 минути. Още 3. Леле, Ето ни хора, нас сме ни Роси. Да. Чакайте да ни само покажа. аз и Борислава сме. Аз не играя. Да, момичето, където... Чакайте. Да ви кажа, момиче. Ето ни хора, Ето, аз съм здрасти. с хавлия. Да, ще се... Ами продължаваме ние да играем. Чакайте да ни виждате и двете как играем. И така, лицата ние ще играем. Айде, играй аз. Това видео се прецака. Леле, Кой иска изгоин? аз го и... Аз го и... Добре, отивам да продавам вече навън с автобуса ми. Добре, може ли да излизам? Да. Вече. А може ли да дойда с тебе? Не. Що де? Добре, де. Open. Чакай. Айде, де. Опен. Не искам нищо, айде. Чакайте. Не. Не. Супер! Неле. Много е вкусно. Всичко! А какво друго ще продаваш? Не знам. Ами, всичко не продавай. Аз играя Roblox. Ами, тръгвам. Чакайте ме. Юху! Я ще дойда с нея. Я ще дойда с нея. Юху! Готова ли? Търся. Мисля, че няма. Има. Да. Чакай, не се качвай веднага. Може ли сега? Да. Качи ли се? Не, чакай. Готово. Аз съм си тук. В кафенето. Леле, може розово? Понички. Понки, корабийки, сладкишки. Още 1 минута и хора приключваме с видеото. Леле, как... Иска да ми продадат това. Магазина. Нема да продаде. Хикс.
И моето искаше, ама искаше. Искаха. Да ни продават. Ще минем, ако трябва, по най-краткия път. Продават. Бара. Не знам за не. Ето тук по краткия път. Така, бехме ние. Ами, хора, видеото приключи. 30 минути вече изтечоха. Вече не искам да играя Roblox. Да, ето го и момичето, което и прецака телефона нещо. Еми, хора, чао! Чао вече!